Ако искате да създадете наистина впечатляващ дизайн, не забравяйте, че може да комбинирате различни текстури и шарки. Смесвайте акцентни възглавници и текстурирани аксесуари, но не забравяйте за баланса. Винаги използвам правилото 70% пълно, 30% празно или въздух. Говорихме си за това по-рано. И не се страхувайте да експериментирате с размерите на шарките. От нежни флорални мотиви до строги линии, големи, малки. Няма как да сбъркате, ако следвате няколко правила. Линиите са чудесно начало за комбиниране, а ако използвате същите цветове, ще постигнете и визуална хармония в помещението. И разбира се, мислете за пространството в слоеве. Първо стените, после мебелите и завесите и накрая декорът. Миксирайте текстури и цветове, но не забравяйте за контраста. Топли и естествени материали като дърво, памук, лен, кожа и естествени растения придават завършеност и усещане за уют. И те чудесно си кореспондират с монохроматични, но смели и обемни шарки, като в този пример.